Това е една улица, която винаги избягам да минавам и си оттук минавам. Дупките. Забележете дупките. Зато и минавам от тук, зато и съм и с джипа, разбира се. Минавам от тук. Това е страшна работа, страшна. Спрях да вземам да остана с едно кафе и продължаваме напред. И пътуваме вече нататък. Сега измах си едно кафенце. Вътре в билстанцията не дава да снимам и аз затова спирам камерата, иначе не пречи да снимам. Ама питал съм и не е окей. И затова продължаваме към работилницата, тук минаваме АБЦ, не му правя реклама. Пътуваме си към пътя. Има много сервизи и странни сгради. То това е сервис, може би, ама не е станало още. Да. Тук трябва да завием. Някой път тук вадят полицаи. Ама по-рано. Много рано станата, те да се наспът тогава. И ясно, че те си вършат работата. Нищо лошо не казвам. Вършат се работата хората, така. Нищо против, нямам тяхната работа, но сега да е справедлива. Да. А не да ме спрат, че нямам фарове цъкнати, пък дето от завода, производително сложение, светят пък. Ти нямаш фарове. Какви фарове, бе? Какви фарове? Аз не знам за какво говори. Просто... Те вика фаровете не са цъкнати. Аз викам, говори, имат не да стени. То затова са сложени. Те не са сложени, те да светят. Не само в работилницата, ами... камерата държа или нещо друго, някакво стане. 50 работи държа в ръцете си, но реално гледам колкото можах и снимах. Кръгове, мръгове. Не ми е окей тук да спрам, ама... Сега трябва багажи, ще видим с малко. Абе, стигнахме до работилницата. Инструменти, тук е едно двигател, че съм подготвил. Този двигател е за МПС-то. Тук е ребрата му са счупени, но нищо не е, чак толкова. Оригинален карбуратор. Даже не знам кой работи, кой не. Но той е като цяло. Завънка. Стълбището. Някой излиза вънка. Като един вид шпионка, ама не. Казваме кой излиза, кой влиза. Трябва да знам аз. Реално погледам. Аз като цяло дойдох тук да обясним ви защо. Една сцена да сложим там, обаче май нищо не ми се прави днес. Цяла седмица ми дойде в повече на работа и има дни, дето предпочитам да си стоя и нищо да не правя, което не е лошо. Тук се зафанах, докато се чуя какво да правя с една предница, почистих и мазнотията тук и гледам коя е правата, сега примерно толкова е прав и подходящ за реставриране и сега го бодисам тук, тъй като някой да ме подценкува. Тук имам два кола, дето мисля, че са с много хубаво полиране,
може да свършат работа. Гледах втулките, но втулките имат малък луфт. Този кол пък тук е крив. Тук всъщност е крив. И като е крив, какво да го правя? Не става. Отпада. Докато той е прав и ще свърши някаква работа, важното да е прав, да може да върви в тия тръби, нали има втулки вътре. Тръгнахме от къщи, стигнахме до тук и сега продължаваме да се занимаваме с балканчета. Това друго няма с какво занимаваме. Има, ама сега балканчета не са слабост. Те има още една предница и тук с прасно никелиран Николови. Прасно не се знае колко години са минали от тогава. Са минали 15 години, като е са никелирани. Повторно. Правим някаква реставрация на това. Поне на предницата. Всъщност той цял мотор има чувство нови кабели, инсталацията нова, нали, такава глупост. Чувство нови кабели, инсталацията е нова. Инсталацията са от кабели, както да е. Чувство нови кабели са слагали на инсталацията вътре, което е добре. Копчето е чувство ново. Доста неща от него така ми харесаха. Двигателя го продава, за съжаление. Трябваше да се го оставя. Защото двигателя беше след основен ремонт. Пък аз го продавах. Както да няма че не. Ако го продавах, те ми е било дошло на къл. Не, че нямам двигатели, тъй че друго какво да кажа по въпроса, не знам. Сега, мисля да я шкурна малко този кол и да го препръсна. Ама силно ще и вънка, защото реших малко да попрегледаме с предницата до никъде. Почти. Болисах, ето тук. Болисах малко. Ама да видим сега тези картери са от това балканче тук. Та мисълта ми е, че тези картери трябва да станат двигател. Ама трябва да ги почистя малко, защото са в много мръсно състояние, изцапане. Мисълта ми е, че трябва да се зачистя. Сега тук гледам една гигантска пробка и няма кефи тая пробка. Тая ще бъде пробка, но поне направено. Гледам, че има резба, не е с гайка. Защото двигателя, който на МПС-то, който карам, той е с гайка тук и пълна простотия, няма кефи. Ама да върви сега там пък. Но не е много добър двигателя на МПС-то. Има проблем с този палене. Не знам дали да не сменя бобината. И може би малко по-добре ще е. Не знам. Или бобината, или пък центровки съм правил не един път. Не от центровките. Не пали от първия път. Прътата е тогава. Може и карбуратора да е. Десата съм скупил чувство нов. И сега се чуя този семенек да го сменям ли. Сменях го преди 1-2 години. Тук втулката ще я гледам. Какво стана с нея? Сега е. Ама тази втулка не е окей. Тая втулка в тя оригиналната. А всъщност тук стана колко време стои в трошки година. С нега. Тук той са лагерите, ама
Не съм измислял кой. Тук имам още работи. Хубаво, аз бях подготвил една втулка. Бях подготвил, но къде? Всичко се държа тук в кутии, защото какво правим? Аз много се замислям с картера да не го сменя. Бах ти таковата картера. И после балканчета не палели, тъй ми то трепано откаране, бе. То трепано убито, дето се вика. Правим нещо, ма не знам какво правим. Те трепани откаране, картерите чак се прицакали. Смятай, тая втулка е нова. Май. Може и юни. Знам, че беше една нова втулка, но... Кое е тя? То си е новата. Тя първо не трябва да се набива с ръка. О, има луфт. Чисто нова втулка, ето е нова, чисто нова, не ползвана. Оригинална от едно време. Слагаме има луфт, значи картера е сващан. То е тъпото, че на двата картера имат този номер. И какво ще правя? 7, 2, 0, 6, 10, 15 хиляди цифри. Ако реша да го сменям картера, лошото, че и е начукан тук, ако виждате де. Тук за лагера е начукан. Въобще навсякъде е начукан. Другия не съм го мил изобщо. Той къде е другия? Падна нещо. Я да видим тук. Тук няма луфт. Тук е добре. Тук ще да гледам. Дали има шайбичка отдолу? Има. Има и пак има луфт. Тая е вилка. Надолу горе то с луфт е... Не знам дали е допустим. То... Луфта е важно тук да няма луфта и тук. Тя смятай уста за скорост е крива. Не знам откъде да го зафана. Направо се чудя и самая откъде да го зафана, изобщо не знам. Това е, скъпи приятели, моя баща. Да е жив и здрав. Получи се от скъпи приятели преди известно време.
И за това може да говорим. Да. Но няма значение. Важното, че е тук до мен и идва да ме види. Да. И така. Те видяхте баща ми много леко представяне. Така, по принцип неща да го представям, по-малко съзнание. Ама нищо не било. Оказва се, че тези втулки не стават за картера. Картера е износен. Тук е износен и приключва. Сега и какво правим? Тук насетне нищо. Да. Какво правим? Нищо не правим. Единият вариант е да начукаме, който да начукаме. Тук също начукано. Сега, единият вариант е, единственият вариант всъщност е. Тая ос давам с картера и да ми направят една втулка. Давам картера и той и да хората да ми направят една втулка. Аз съм штука, ама материал трябва да си купувам, дрън. По-ми лесно да го давам да ми направят. Ако и полиамидно някакви такива работи, имам някакви останали. Ама месинг последно правих и втулки на един двигател и нямам. Няма време да ходя да купувам, така че предпочитам да го оставя на стругара и да го направи и да му дам там някакви пари, отколкото да отнемам от моето време и да се занимавам с това нещо. Оста за скорост си. Тя беше добре, обаче тя скорост ще включваш ли или изключваш май? Май изключваш ли? Не знам, не беше окей работа. Цялото двигател е оттрепан от каране. Така, сега, ако ви е харесало видеото и дори да ви е харесало, абонирайте се за канала. Канала ще... Така подпомагайте да развие канала. Има и други идеи, които още не съм осъществил, но и този момент ще дойде и ще ви покажа някои неща. Надявам се да съм полезен във всичките ми видеа, които съм направил до тук. И оттам да имате интерес да гледате, разбира се.